Нищо не съм мислила, не знам какво ще кажа. Дано да не се изложи. И да помълчим. Съобщение. Ако не работи, значи стави на събрание. Работи. Да вечера. Да, ами да се направим на формула преди това. Ти кажи коя. Да, която е от сърце на всеки. Направим една формула за събитието да види по някой начин. Можете да присъстваме? Може, да. Утре за какво ще ни говориш? Много правила за важността на формулите. И който е усърден към Бог, му дава съответни формули, означава, че работи за него и самия той, и висши същества изпраща, и самата му душа, всичко е заедно свързано. И колко са важни хората да свикнат. Даже трябваше споделя аз как скоро стигнах до рекорд за един ден, 52 000 формули. Когато няма да го кажа да се хваля, а колко е важно някакъв път в тежки времена, вместо да умуваш, да мислиш за проблема, да мислиш много за Бога, да му дадеш много енергия и той сте с помощ, каквото направи, без да очакваш. Просто доверяваш се на Бога и правиш каквото трябва и другото не те интересува, което означава, че винаги прави най-доброто. Ти като правиш формулите, правиш почивки, разнообразяваш, не ги правиш Да, на стоп. аз винаги работя от години така стратегически, за да не омръзва нищо. Малко формули, духовно мислене, медитация, божествено мислене, духовни книги, някой път за отмора, криминални книги, по-силни, така някой път малко вестници, някой път малко телевизия, някой път правя интервюта, правя книги и всичко това малко по-малко и никога нищо не ти омръзва. Просто така е разнообразно и приятно. Защото ако е само формули, само книги, на времето се е случвало по 10, 12, 15 часа така. Книги, формули, но по-хубаво е да се сменят дейности. По-леко е така. Да. Но могат да се минат при така почивен ден цел, могат да се минат 100 000 формули. Някой може да пита така. Той духа ги дава нещата. Методите са Бога. Ако трябва да се даде, ще се даде. Когато е важно, той го дава. Всъщност това е определени формули и ги правиш по много пъти. Да, но различни формули са. Някои се правят само с едно изречение, други 10 пъти, 100 пъти, 1000 пъти. И когато ти дава много енергия Бог да ги направиш тези формули, означава, че Той е с тебе. Защото някои може да се насилят. Имал съм случай за един, така харесвах си го един човек, исках да правя формули за него, защото беше в операция. Ръката ми спря. Скоро почина. Първата операция му беше успешна, втората ми успешна, замина си и после разбрах и от жена му и други хора и той си призна така преди това винаги. Няма идея, няма развитие, няма идея за Бога и там където няма идея за Бога. В това ред на мисли в лекциите има една така, Софи казват, че което отделя от Бога невежество, нетърпение и действие по своя воля. Може ли да
допълните това падение така с... Най-голямото е невежеството, защото не е лошо да се невежа, обаче когато не искаш да се учиш, това го смятам за голямо невежество, вече това е големия пропад. А нетърпението е нещо, което може да развали много хубави неща от минали живот и от този живот. Нещо градено, изведнъж едно нетърпение. И разваляш с някаква глупост, със своеволие, нали? Своеволието, то винаги се е наказание. Това е непокорство, което се плаща, винаги ще се плаща. И аз смятам лично, че ако един човек живее много разумно и много добър живот, пак ще бъде наказан. Защото той трябва да е съобразен от Бога. Ако твоята разумност не излиза от Бога, твоето добро, ако не е одобрено от Бога, ти си прави добро колкото искаш. Срещнах такива хора, нали? Няма, това добро не е благословено. Да. Не е божествено, защото истина изтървява. А какво се случва с душата, ако Бог я изостави? Когато вече душите нямат избор? На такива души дава трудност, която трудност ги побеждава. По принцип Бог изчислява трудностите на всички разумни, но на някой дава трудност, която го пречупва, за да го научи поради голяма твърдост, грубост, липса на смиряване или непокорство. Тогава вече човек не може да се справи с трудността и нещастието. Трябва да се учи урока от другия свят и пак той продължава да го обича. Той напълно никога не изоставя. Въпросът е, че човека изоставя. Той винаги е пред тук. Винаги е тук и винаги е на лице, обаче човек изоставя Бога и после може да се помисли, че е обратното. Последното и висшата душа, тя е винаги. Бога няма как да е изоставена, обаче нали знаеш, на времето съм казал, човек създал втора душа. Нисшата душа и тя е всъщност егото. Да. Тя е голямото. Там няма как Бог да е в единство с егото. Още много хубаво казва егото, това е дяволът човек. Не му трябва друг дявол. Друг може да го допълни, ама това стига достатъчно. Тоест, това е пак един вид волята Божия за нашето израстване, защото Той иска да израснем. Дали ще е в този свят или в другия, пак растем. Винаги иска развитие, да. Само, че при някои хора се забавя, заради това, че нямат взаимоотношения с Бога, не ги искат. По някаква причина отричат или нещо. Тогава става бавно и Бог ще мисли пак друг план за тази душа, пак ще му даде шанс, той пак може да изпуска. Докато някога няма къде. Да. Защото кой може да избяга от Бога? Няма такъв. И Сатана не може да избяга от Бога, защото как може да е враг, като всичко е в Бога. Няма как да се отдели сам, няма как да е замислял, няма как да знае какво прави. Учителя каза някой път, дявол е Сатана, замисля в човека някакво зло. Учителя каза, не го мисли той, отзад е Бог. Самия той не знае какво мисли. Той мисли, че направи някакво зло с такива намерения. Бог пък ще изкара в доброто и съвсем други намерения. И накрая става каквото Бог иска. И Сатана няма как да знае какво да отиде на Бога. И даже някой път като изкушава, не знае. Бог знае как да изкушава. И ако ти държиш единството, той ще научи и ще изтръгваш сила от изкушенията. Това е за мъдреци и за посветени. Докато при другите изкушенията ги ограбват. Но когато искаш винаги единство с Бога, Той ще научи на всичко просто. Даже скоро една така формула даде, не знам утре дали се ми е включил. Господи, научи ме да се моля съвършено, за да може в един момент и пак Той трябва да иска да стане тотално сила. Една скоро една формула така много хубава. Бог да възкръсне в нашия дом. Простичка. Защото ако Той не възкръсне и не се разбираме, и той дето ще казвам да живеем в любов и съгласие, не става само от минала хубава карма, до известно време ще бъдете добре. Като изтече кармата и ще почне пак старо. И зато и трябва извора отново да се пълни, другото поражение да стане още по-добре, следващото още така постепенно.
Ще ми кажеш нещо за паразитите, особено скрития Бог за паразитите, който иска, усещайки тирани, да преодолеем тези тирани, за да станем по-устойчиви. Ами, лошите мисли в дълбокия смисъл, които са паразити, така изглеждат. Не ги изпраща дявола. Бог е отзад. И проверява кой колко му е верен, какво избира. Ако ти изпраща лоша мисъл, ти избираш Бога, което е целта на Бога. Бог се укрепява, но когато ти избираш лошата мисъл, значи в тебе е проблема. Не е в Бога, не е в някого, не е в дявола. Може да изкарваш дявола, но няма такова нещо. Нещо в тебе има. И зато учителя казва, ученика не е отговорен, докато не направи лошата мисъл. Ако я направи, тогава дявола тръгва след него. Но той ако е решил, такъв човек ще загази. Обаче пък ще учи уроци. Пак е Божията любов. Все е отзад, той все ще научи човек. И всяка лоша мисъл и крива дума, казва учителя, ако я подхранваш и я приемеш, ще гони, ще преследва, казва учителя, векове и хиляди години ще намери и ще спъне в развитието. Просто нямаме право. От никаква гледна точка. И се тренира. Това се тренира и става. В един момент става лесно. Който каже, не е трудно, не е трудно. Тоест това израстване е тази така наречена неизменност. Да. Която, какво означава неизменността за Бог? Ами, това е това постоянство, което при всички условия се вкопча в Бога, независимо дали се случва нещо хубаво или лошо. Защото то и лошото случай е хубаво, когато си в единство с Бога, защото разплащаш карма. Но може да се случи нещо хубаво, но той няма голямо значение за този, който обича Бога. Той не държи непременно да му се случват хубави неща, защото те хубави неща често отпускат и къде са учителя казва, къде е многото и казва, отговаря в противоречията. И ако можеш да ги обхванеш, да ги прегърнеш, да ги такова, там се прави скок. Двама, които се обичат, трябва да имат доста противоположни неща, да могат да израстват и двамата. Ако са тихи, приемствени, в този свят не върви. В висши светове може, но тук трябва да има единия да предизвиква, да чувърка, да такова. Да може да се направят и двамата скок. И ако се обичат наистина, те се прощават. Ще казва, ако дълбоко наблюдавате човека и го виждате правилно, грешките, които той прави, ако видите дълбоко причините, казва, никога няма да го всъждате. Никога не можеш да го всъдиш. Ти на него място ще го направиш същото. Просто той е правилното виждане. Абсолютно неосъждане. И тогава постепенно почваш да разбираш, минаваш от полуистина към цялата истина. Ако наистина си приключил с осъждане, най-малкото осъждане, не одобряваш нещо плана на Бога. Поне всичко е Той и Той го движи. Ти някъде нещо не одобряваш, защото не довиждаш. И това всъщност става твой проблем. Не е на Бога, не е на дявола. Каква е Божията воля, когато сме много силно предизвикани? Дълбоко, изключително, необикновено предизвикани. Божията воля каква е? Ами в случая е дълбоко да познаеш себе си, да овладееш себе си. И когато се научиш през такива положения да овладяваш себе си, следващия, който ще овладее Бог. И Той ти е дал вече ум, сърце, воля, душа. Всичко. Той е вродено. И ти трябва да се го разработваш. Защото при едно предизвикване ти може да направиш убийство. Свърши развитието, казва, че ще е за 100 години или пък нещо друго, нали. Трудно е овладяването. Някакъв път има тежки хора, натрапчиви отношения. Обаче там е духовният подвиг. Защото ще се връщаш пак и се учиш ръцете. А тези черни ангели, които са паднали в древността, как точно те са разрушили тази своя неизменност? Какво се е промъкнало в тях, за да пожелаят
това древно зло ли е проникнало в тях? Какво точно е станало, когато те са падали и са нарушили това безкрай в себе си и тяхната неизменност? Всички, които са паднали на всякакви нива, малко или много са се отделили от Бога. Искали са по своя начин, по своя воля. И аз, както ти казах, колкото и разумен живот да водиш без Бога, той просто е безумен, защото правиш добро, но не тече Бог в него. Истинското добро тече най-малко дълбока, висша душа в човека. Тогава тече добро. Тогава малкият подарък е ценен, не големия, всичко е ценно. Но когато течеш ти пречиш на Бог да тече в тебе. Ти вече не си в потока на тази любов. Както истинската жена в нея, Бог е потока, изначалната жена, утре ще загаднем нещо за жената. Там тече той, самия Бог, той е печат, тя е негов печат. И който познае тази жена, аз загаднах за евангелски, той е спуснал чудеса, да, хубави неща, да, изпусна на по-дълбоката степен на развитие, защото минайки през жената правилното, но той имал тайни опасения, че няма да издържи там, че ще се изкуши. Нямал е подход в дълбините, нямал е, защото ти ако действа с жената и ако виждаш Бог в нея и се молиш Бог да те научи, той ще научи на отношения, които ги няма в света. Защото за мен е истинската любов скоро, която ме загадна учителя, такъв един разговор. Истинската любов, това е да дадеш Бог на другия. Това е. Всичко, да, всичко друго е. Нали, няма какво да дадеш. Ти поначало няма какво да дадеш, но това е. И освен това, истинската любов е връзка на две осъзнати несътворени души. Те може да се общуват даже и като тела, но всъщност това е външна работа. Това е онова съкровенното. И зато и скоро такива съкровени души има много около мен. Зато и правя много молитви, защото видял съм ги, заслужават, крехки са, работят, правят усилия, падат, стават, обаче заслужават. И за тези хиляди молитви. И даже няма случай някой ден постигна 70 хиляди и 100 хиляди. Защото има начин. Не искам да стигам, за да не се изморям, защото и много книги се правят. Но ако се наложи и те закупсегнат там властта, такова на братството, говоря за братството в чист смисъл. Не говоря за тези деца спорят, такова, защото братство е това същества, които всички уважават, всички брати и сестри, които учителя ги е избрал. Тук няма да одобряваш или да не одобряваш. Щом един е избран от учителя, това е знак. Освен и трябва да обичаш всички, тя зато има така форма. Благослови всичките ми врагове, защото няма врагове. Те са привидни такива, които Бог изпраща, но те не са врагове. Щом те прави врага дълбока вода. И щом Бог ти го изпраща да те обижда да такова, за да израсне Бог в тебе. Бог ти го изпраща, за да израсне Бог в тебе и после го отстранява, като си изпълни задачата. Така че врага е скъпоценно нещо, но скрито. Ако Иван Брилски беше останал и избрал, да кажем, тази душа... Една мома забравих името. Да, също с нея, как би му се развил според теб живота? Факта, че избягала, не се знае дали ще се разви правилно. Избрала е уж Бога, но там с нея, ако беше се опълчал срещу себе си, срещу финното си его, ще да направи по-голям скок. Какво е изпуснал? Защото аз съм учил мъдростта, почти няма мъдрост, както почти всички светци. Да, и гама златната остава така, говори на моменти, такива глупости. Са, да е жив Израил, да е благословен, нали? И отрича и прераждането, и те, както и патриархите ми покритикувал богомилите. Той вече е свършил. И как скоро вестника един свещеник, нов свещеник, почна да критикува учителя. Той вече е в такава карма. Ти врага да критикуваш карма. Добрият човек е карма, а когато посягаш на учителя, това вече е неизчислимо. Обаче ви приемаме. Учителя няма нужда от защита, защото той е такава висота, че няма как да го видиш. Обаче той, защото когато изследваш нещо, тогава имаш право. Обаче ти първо трябва да го изследваш любов, а когато го изследваш любов, критиката отпада. Да, учителя казва, критиката е нормален свят. Просто трябва да избягваш, да не я споделяш, когато стигнеш до критика. По-хубаво мълчи, моли се, искай Бог да ти дава разбиране. Критиката ще доведе след времето по-лести. Неизбежно.
Просто нямаш избор. И за ти говоря на много наши хора, да могат да избегнеш, защото стане късно. И сега както и Толбухена едно момченце, черев не може да направи на 4 годишно, как ще му дадеш тортинетка. И те сега искат да се молим, ама с закъснение. И много други такива случаи. Предварително. Мислиш, ограждаш, правиш. Но в този свят по отрицателен път се учат нещата. Доброто ни доказало е казало, че в миналото Бог е пробвал в доброто. Доброто става зло. Не дава хубав резултат. Това е майстор да превърнеш доброто в истина и в любов. Обаче, когато останеш на ниво добро и вяра, спукана ти е работата. Би ли споделил каква е идеята на тези събития, които се правят, тези форуми, тези сега, от това, което ще имаме? Каква е идеята на учителя, на Бога, да събира така хората по такъв идеен начин? Какво иска той? Какъв е неговия замисъл? Дълбоките неща, тънкото мислене е заразително. Както и грубото мислене, нали, както Хитлер имал правило да владее хората и за него не е било важно кой говори, а как говори. Няма значение какви глупости изрече. Важно е с внушение, с сила да владее, нали, а тук е обратното по пътя на бялото братство. Иначе за паразитите учителя много тънко казва, скоро срещнах една мисъл, че паразитите това са учени философи от минал живот, които са вървяли по пътя на черното братство. И сега всички паразити, вируси, това е борба с тези същества, които са застанали. Обаче има нещо много хубаво в тази битка, защото паразитите могат да те спасят от по-тежките дяволи и от по-тежките демони отзад. Те са малките изпитания, че ще кажа, ако приемеш малкото зло, ще се спасиш от голямото зло. Обаче ние спорваме, ние не такова. Мислим, че това е подаръка, който да избегнеш тежките неща. И ние някой път от неразбиране, от малките страданици за благословение искат привилегия ще да кажа с привилегия, искат да те направят разумен. Какъв ти беше? Какъв е замисъл на Бога, когато така събира много хора? Има ли някаква идея? В такава силна аура, където има много души, а не умствени хора, то ще може да има тук-там някой. Но душите създават поле да се възприемат по-дълбоко. Те изчистят истини. И когато много душа е съответна музика, те суфите знаеш как свират с душа. Нали, пепсата да разбрах, че дори той е друга душа. Усилва се да разбереш правилното, обаче дали ще го избереш дълбоко. С душа, с воля, с усърдие. Нали, това е вече друг въпрос, но някой може да тръгне и някакво утре, примерно от някаква моя мисъл, без да знам, да се запали и да стане пожар в него. Трябва да се направи този опит, трябва да се кажат тези правила, тези формули. Както ние днес с Диляка, като пътувахме от София, слушахме двете части на Диамантената книга и ме запали една идея, която, кажи Диляче, когато превъзхождаш света, можеш да го учиш. И трябва да се отвъд света. Да. Има при Исак Нютон, той имал тълкуване на Библията, не е познал дълбоко и той не може да тълкува. И Кирил той не могат, както и да е. Но има една красива случка с него, застанал до брега и казва, ние си играем с мидички. Нещо древно, забравих точно идеята, но смисъл на идеята е така. Ние се занимаваме с разни тайни, пред нас цяло море от тайни, които не ги знаем, но ние сме още на брега. Малки сме, защото и колкото повече се смаляваш, толкова повече разбираш. Колкото повече казваш, даже на някакъв път за обикновена дума не знам, толкова повече влизаш в дълбочината на думите. Защото като каже знам, има преграда ума, а пък той ума не може да изследва, той не може да разбира, той не пита даже да разбира. Има хора, как ти не ме разбираш, а в тях има паразити и същества, които те никога не искат да бъдат разбрани, те си искат своя волята. И аз нямам идея, но те, ако се смирят след време, те сами ще почнат да разберат и аз я им кажа нещо, я не. Има същества, не питат, за да разберат. Просто така от философия, играят.
факти, да чуят факт. Защо така? Добре, учител, тогава тия паразити без значение дали бъдат в сънища или като натрапчени мисли, по-добре да ги изтърпяваме или по-добре да молим Бог да ги овладее вместо нас? Всичко най-хубаво да се иска единство с Бога, защото Той е създал злото, за да го победим чрез единство. То е ясно, че сами не можем. Никакви човешки мъдрувания. И да ги наблюдаваме като същества, за да израсне Бог в нас. Той се съпротива с този натиск, нали? Той не обучава някой път са силни. Той ги прави силни. Те са слаби, но той като ги направи силни, иска да направи скок в тебе. И ако изпуснеш момента, после се чака друго време. Формите ви спират. Формули трябва да са всеки ден. И освен това и никога да не разчиташ само на формулите, както в църквата се молят, обаче казвам, че е една погрешна постъпка. Цялата философия свършва всичко вече. Там е голямата, защото постъпката е, тя е резултат на мисли и чувства. Yeah. Тя е резултат. И означава, че в тебе има нещо, ако постъпиш неразумно. Да. И колкото и да ти е тежко, трябва да постъпваш разумно. Независимо от тежкото ти положение. Пак трябва да. Което тогава е трудно. Защото когато ти е леко, естествено едно, но когато си обременен да се стараеш, там е ученика в тежки страдания се вижда учениците истинските, те се облагородяват в тежките страдания. Страдат тихо и приятно се облагородяват. А другите надават така шум. Да. Там изтърпяваш. Да. Приемайки страдания с любов, то те смирява, то те учи. Ти знаеш, че е разумно, знаеш, че изплащаш. Има много брати и сестри, които се подвеждат някой път. Работят сериозно и изведнъж тежко и ти мислят самоубийство. Поне 7-8 случаи знам, даже и повече може са. Това е твоето минало. Ти си избран. Ти си вървиш правилно в пътя. Не се отчаивай, не допускай. Миналото ще идва. Учителя каза, твоя минал живот винаги ще идва и ще гони. Важно е ти сега да какво сееш, какво правиш сега. Колкото и да ти е трудно, каквато и да ти е кармата, казва учителя, ти трябва да си оправиш грешките. Кармата си е карма. Не можеш да се оправдаваш с нея и да мислиш, че тя е всичко. А какво трябва да бъде отношението ни към други хора, които имат изисквания спрямо нас, спрямо нашите действия? Често са и близки или роднини, които изискват от нас нещо, което ние не сме обещавали или съгласявали да го правим, или те са недоволни от нашето поведение и искат по-различно. Пример можеш ли да дадеш или? Колко често, примерно, как да ги обичаме, колко често да ги виждаме, какви да бъдат разговорите ни с тях, а то просто естествено, примерно, не се получава точно така. Значи, повече вътрешни отношения с такива хора, където има неразбиране, ще кажеш им говориш вътрешно, ментално, без глас. Господи, дай им светлина и разумност, смекчи ги и по-редки срещи и се стараеш да говориш истината или полуистината, защото истината някакъв път е убиец. Няма как. Полуистини са допустими. Лъжа никога, то се знае. И тогава с полуистини. Как изразяваш полуистината, защото трябва да си пак в Бога. Има полуистини, които са Бога, има. И всичкото е хубаво за отиваш на тренировка, Даниелка. Не за като тънко изпитание, за да се видиш как говориш, а не ти какво искат. Ти гледаш себе си. Бог гледа тебе, що след време. Деня на съда и на изпитанието, Бог ще каже, ти какво постигна. Приемаш го като детска игра, дори и да е тежък човек. Защото всички са деца, малко или много. Дори те да се ядосват от това, че ние не сме направили това, което те... Ти като действаш пред Бога правилно, той Бог след време ще ги намести. И аз имам още един въпрос. Преди практика да ви помоля да дадете формула за успокоение на ума.
Значи ума е такова същество, което никога няма да се успокои. Той е змията. Той живее от тревоженето. Вади енергия. Това е неговия живот. Да ти създаде проблем, да ти създаде много контрол. Когато почне да владееш думите, защото думите са духови. Има хора се избиват за няколко думи. И когато почнеш да овладяваш думите, овладяваш духовите. И при това овладяване, умът тънко изчезва. Ти влизаш в покоя на духа или в спокойствието на душата. И ума, той не може да бъде победен, той може да бъде както злото. Бог не дава. Той може да бъде преодолен с много такива упражнения. В спокойствие, в покой, в хармония с себе си, в неподаване, в въздържание, в контрол. И той се тренира години. И в един момент просто не може да те предизвика никой. Да, аз имам предвид, че понякога, когато седна да прави практика, да казвам молитвите, формулите, тук почва. Първа, втора, трета, мисля, натрапчева, опитва се да спре, нали, Да. иска да те накара да спреш практиката поради каквато и да е причина. И да речем, понякога може да успее 10%, 20% от практиката ми да ме натрапва мисли. И да речем вече на 40-та или на 50-та формула, вече се усеща едно спокойствие, където не ти пречи толкова. Да, понеже настояваш Тевчо и той, Да. ти като настояваш и ти навлизаш в концентрацията си. Той умира при концентрация, при молитви, като се повтарят зикър, както се... Значи, колкото повече мислиш за Бога, Бог ще го владява. Не е наша дейност. И когато се релаксираш, той пак го няма. Много е важно да умееш. Релаксирания ум е разреден, той не може да се вкопчва. Не трябва да му даваш да се вкопчва. Той обича да се вкопчва, някакъв път се вкопчва в някаква мисъл, която е много чиста на учителя. Обаче не е за тебе. И тя може да засегне. И зато избирай да се вкопчваш тези мисли, които те издигат. Защото учителя на моменти говори на най-различни нива и трябва при много упражнения. Когато много мислиш за Бога, просто в един момент, както е при Софите, той вече мисли толкова много за Бога, докато го образуваш в себе си, казали сме го. И тогава вече той Бог в тебе, ума няма думата. Няма какво да кажеш на Бога, нито може да спори. Иска съм постоянно мислене за Бога. Не само молитви, четене, всички дейности така да са насочени. Усилие постоянно. Той иначе в малки пролуки отпускаш със света, той чака. Правил си молитви, обаче през деня се отпускаш някъде. Той иска и той отпускани. Зато и казва в Библията, постоянно се молити. Означава постоянно мислене за Бога по най-различни начини. Да няма вход. Нещо като 24 часа работно време. Което не е лесно, защото деня е дълъг. Деня е дълъг. И е насам да се молиш. Да. Знаеш, брат Михаил, така съм го запомнил, даваше едно, като напътствие, около 15-20 минути да четеш духовни идеи преди молитва, за да влезеш в някакво ниво. Това може ли да бъде като... Помага. Помага, както ако повтаряш всяка мантра, помагаш. Той в молитвите. Нали, той няма връзка с молитвите. Някой път може да се опита да продължи да се натрапа, нали, за да пречи. Обаче ти като се повтаряш, ти се издигаш, казва учителя, пред някоя молитва нагоре. И той пътува с тебе до някъде. Оттам нататък вече е както рибата на сухо. Оттам нататък той не може да докосне. Връща се назад и той, когато го правиш дълго време като навик, нали, навик трябва да стане страшен. Аз го наричам бял навик, такъв, който... Благодаря. Лошите мисли никога не са били проблема. Проблема е, когато човек се вкопча в тях. И ако ги подхранва дълго време, тогава, значи, има нещо сродно с тази смисъл и тогава тя може да стане много опасна. И учителя казва, ако се направи гнездо в тебе, може да стане опасна. А тя идва да те провери и ти да си обичаш повече Бога, идва да те калява. И когато свикнеш много да мислиш за Бога, такива мисли много рядко ще минават.
И като минават, бързо ще заминават, защото няма вход. Как ще влядат в нищото? Ако ти си нищо смирен, нали, как ще обиди такава мисъл, каква обида, кой ще критикува, кой ще обори? Няма отсреща. Как ще обидиш Софи? Той го няма. За да го обидиш, той трябва да е някой. А щом е някой, той и без обида. Аз познавам такива хора. Самия живот го е обидал. Нямаше нужда някой да го обижда. Аз поделих скоро там някъде как учителя с прости думи. Много е дълбоко нещо, учителя рядко нещо. Писани книги много за черния дроб, учителя с едно изречение. Не мрази никого. Край всички книги вече. Каквото и да е писано, лесно казано, обаче той трябва да се тренира. И трябва да се огледаш. Има ли нещо, което мразиш? Там си в капан. Няма значение дали е човек. Да. Каквото и да е. Може предмет да е. Нещо. Може да е някой политик. Нещо. Войната. Кой си ти? Някой ще да спират. Само във властта на Бога и никой не може да спре. Ако той реши, ще спре веднага. Но той има карми, той знае защо. Там е силата на учителя. Едно изречение. Концентрат. Толкова много не е спестява учителя развитието. Такава любов е слязла. Това в България. Цяла Европа има да се учи от учителя. Няма как ние да се учим от тях пред такъв учител. Просто няма как. Те, не само Европа, въобще света. Такъв учител, нали? Но който разбере. Да. Който разбере. Кой като него е приел 50% каймата на учениците си. Каква любов? Не може да издържи. Ако не беше с любов, нито битките ми с вълците с държавна сигурност прави всичкито им, нали? Щях да обвисна някъде. Но когато е с него и тотално доверие, независимо дали помощта идва бързо или бавно, или не идва, пълно доверие, то трябва да се стои, пък какво той прави, ти нямаш думата, нямаш право да искаш. Той знае кой да направи. И когато ме търска на държавно издирване, ходиха да питат Иванга къде съм, тя ни каза. И аз в къщата, в която трябваше да живея в един гараж, беше на полицай. Полицай ме къде. А пък полицай ме търсят. Всичко е в ръцете на учителя. Това не сте го казвали, поне не съм чула аз. В Говедарци. Той беше в Самоков. В гаража на полицай. Да. Той знае учителя кой е негов. Трябва да се тренира много контрол, много дисциплина с теб, че когато така имаше случайни полицаи, които ме заплашваха с затвор и с бобов долу, мините ще ме вкарат. Въпросът е да ни слушаш и ни чуваш. Мислиш много за Бога, Бог решава, не ти, и накрая става така, както Бог иска. Не трябва да се подаваш каквото и да ти кажат. Независимост, упражнение в независимост. Обаче трябва да се зависим от всички съкровени, разумни неща, мъдри, да. Там зависимост. Но човешките неща, неразумните неща. И учителята учи, кои са разумни наистина, кои не са. Защото ако станеш съвсем независим, ще загасиш. Точно това аз мисля, че щом такива, да ги наречем висши същества, в един момент са казали моята воля и са имали някакъв вид желание и са паднали по този начин, колко много трябва да внимаваме в мислите си и да мислим за Бога и да не стане, за да не направим такъв тип грешка, защото е тънък лед. Да. Бог е знал, като е дал свободната воля, че ще се случат страшни жестокости. Обаче той знае, че после тези хора ще се върнат, защото няма къде да отидат. Ще паднат в някакво дъно, в някакъв жесток свят, в някаква огромна самота, където е непоносимо.
И оттам нататък трябва да тръгне. И той всичко това го е знал и го е предвидел, така че няма нещо, което да изненада Бога. Какво ще кажеш за тази музика, която чухме днес, която сте човек подготвил формули, облечени в музика? Какво ти е впечатлението? Аз лично много харесах, да, ние не чухме няколко песни, но щом идеята, центъра е формулата, това е корен, основа, ключова дума и оттам нататък всичко се гради, текстовете са хубави подбрани. Въобще с музика, изкуственият интелект прави неща, дето естествено ги изпуснаха, загубил ги, той ще. Но има и такива с изкуствения интелект, почнаха да правят и чалга. Продължава. Просто не, който си всеки ще използва както се иска. И след време няма да има свобода. Сега ще има славна свобода. Абсолютно всичко казва учителя в момента. Хора, народи, животни, всичко изпълнява Божията воля. Но някои знаят, някои не знаят. И всичко е предопределено, освен няколко процента. Има така една свобода за мъдрите и те знаят какво трябва да направят. И те какво правят? Имат свободата. И те увеличават формулите, увеличават разумността, увеличават честотата си. И там е позволено да надраснат предопределението на още по-високо ниво. В много други неща, важни събития, Бог участва, Бог ги движи. Така че каквото и да стане, отзад е тая. Защото хората поради много погрешни избори са загубили свободата и сега се чудят има ли свобода, няма ли. Те толкова са се самоограничили, че ако им се даде сега и продължат да направят още жестокости и своя воля, ще стане вече прекалено тежко като карне. Жестоко непоносимо. И зато и много хора, дето умират по-отрано и умират от някаква жестокост, за да се пресече и демонизма в тях, защото станат ли в дяволи демони, вече може да отнеме хиляди, милиони години. И зато и някъде Бог пресече и Бог се намесва. Всъщност, стил, който не може да се разкаже на много хора, че той без него убийството не може да стане. Той. Защото е любов. Той е дал живота и има право да го отнема. Самите хора нямат право, те си платят. Те мислят, че имат право. Обяснявали сте го за войната, когато обяснявате, нали? Задаваме въпрос, защо 20 годишно момче умира и... Да. Много хора, ако живееха дълъг живот вместо да умрат на 5-10 години, 20, щяха да направят жестоки карми за следващия живот, като начин на мислене и съзнание. Като психика, която тайно се натрупва. Ти мислиш, че външно е добър човек, и кажеш, той е добряк. Не знае, Бог знае съзнание. Какво мислим? Да. А ще продължава ли още дълго време, Петю, да е толкова наситено времето и толкова силна да е кармата? Защото Бог иска разплащане. Да. И аз съм казал, кармата не е наказание, тя е изкупление. Трябва да тече. Дори за сега някак си много бързо всичко се случва. Да. Това е хубавото. Пресява се, житото и плява. Пресяване е сега, време на пресяване. И това е ценно. И затова е по-тежко. Нямаш време някой път да се замислиш и да дишаш. Има такива събития. Дето почти спира дишането и почваш. И той време се скъсява заради избраните, Библията казва. Тези души, които са избрани, може да им е много тежко, но те изкупат не едно-две прераждания, десетки. И затова е ми гъста кармата, защото много ще се спестят след време. И въпреки всичко учителя казва, не е цялата карма. Значи, но на такива хора се дават методи и те по-лесно ще вървят, по-лесно ще възприемат страданието и много по-смекчено. Но нещо от карма ще остане пак. Това са многобройни карми. Човек е толкова дълго е вървял срещу Бога, че не може изведнъж, нали. Изведнъж могат тотално предане. За едно прераждане.
Строга е кармата и няма как да е по друг начин. Що след време трябва да има ред и порядък и света и Вселената и всеки трябва да е страдал и да се постигне осъзнаване. Осъзнаване означава да си над съзнанието. Такова нещо има при Махарадж, страшно. Правят му диагноза рак към края на. Каза, няма да срещнете такъв човек като мене, който се радва на тази диагноза. С пълно сърце. Защото каза, аз не съм ум и тяло. Аз ги надраснах. Тялото го нарича хранителната верига. Зависи от храната. Ума е друго заключено нещо сътворено. И каза, освен това, аз не изпитвам болестта, защото за да имам болест, аз трябва да имам съзнание. Аз съм отвъд съзнанието. Това е духа. Това са нови. Много йоги има такива. Тоест ти казваш, че кармата е времето, през което човек е вървял срещу Бога. Да. Това е... И сега трябва да го изстрада, за да се върне. Обаче може да не иска, може да някои се ожесточават. Още по-тежка карма ще има. След време пак ще трябва да се връща при по-тежки условия, рано или късно. Това може да се проволачи много във времето, но той Бог не бърза. Когато някой изпуска хора, да кажем, около себе си, извън своя контрол, извън своето влияние, и той усеща това и започне да се озлобява, какво показва това? Ако ги допуска? Не, изпуска ги от своето влияние, изпуска ги от своя контрол, те вече не му се поддават, т.е. те вече се дистанцират от него и той иска да ги задържи и се озлоби от това тяхно отдалечаване от него. Те ако се отдалечават, Бог ги отдалечава по някаква друга причина. За да се предпазят те от него. Тоест, това го наричаме някакъв тип тиранин, който държи хората около себе си с цел да им влияе, да им въздейства, да ги насочва по своя воля. Да. И ако хората започнат да се отдръпват от него и той усеща това и се озлоби, какво показва? Свързано с изискването. Да, той спуска тези души от своето кръг на влияние и за да ги задържи, се озлобява и се насочва срещу тях, за да ги върне обратно. Чрез чувство за вина, чрез силни такива. Значи срещал съм такива души. Той се опитваше една сестра, която искахме да живее в една друга сестра, защото мъжа искаше да я убива. После той се моли да се върне, защото иска още тялото и връзките. И понеже той не действа, заплахи, че ще убие, че ще намери. Обаче, там където се намесва Бог, тя караше формули и тръгна на някакво пречистване. Тя беше предпазена, макар че по-късно умря от рак. Но това е друга тема. Бог ще намери изход за търсачите, за тези, които търсят единство с Бога. А другите може това озлобяване да им действа, но той този, който се озлобява, той се прави автогол, защото той се увеличава от ролата. Освен това и другите, ако му се подават, се връщат, те също нямат път или трябва да се върнат и да изстрадат още нещо, или да се отдалечат и пак да заплатят с нещо. Но ако изберат Бога, въпрос е да търсиш единството с Бога и той в него са методите. Вече как ще помогне? Той е. Защото той има метод срещу всяко зло как да го спре. Колкото и силно да изглежда, колкото и да се заканва. По принцип хора, които се заканват, са слаби. Наблюдавал съм го през годините, защото он е тихия, който не се заканва, пък ти мисли злото. Много по-коварен може да е. И ако не го усетиш, ама когато си Божия, пък Бог ще го разкрие. Но той е 10 пъти по-опасен. Той планира такова, но не се заканва. Много по-коварен, защото он не се издава. Буквар. Става явен. И може да вземеш вътрешни мерки, външни мерки, всякакви мерки. Не е толкова опасен. Освен това и самата заплаха показва, че човека е слаб. Защото един овладян разумен човек не се занема. Не прави заплахи. И както брат Михаил е правил една заплаха, ама тя е много красива. Заплашила на враговете си да стане светлина, да стане любов. След време един вид да им разкаже играта. Това е заплаха. Красива. Да работиш върху себе си, да станеш светлина.
Разумните знаят как да се закамват. Ще казва, докато Бог не се всели в сърцето, винаги ще има сълзи. Там е номер едно и после всичко друго си идва. Голямата грешка на хората, че мислят много за трудности, за проблемите, за войните, за света, вместо много за Бога, от който всичко ще се подреди. Ама много. Както от думата Бог е споменал на 140 000 пъти. Само думата Бог, ами любовта, ами формулите. Това не изпревара прекалено много вътре. И Бог е поискал учителя да му съради, и учителя е поискал Бог. И силата на учителя стои за разлика от много други. Нали, че в него работи Бог като учител и на високо ниво абсолютно. Просто обхваща световете. Зато и учителя може да говори дълбоки неща от мравката до Бога и нагоре. И говори за незнайния Бог, в който тогава Бог го е нямало. Такъв учител да слезе, каква е Европа? Ще деца, пилини. Да. И то при нас. Да. При твърдоглави българи, не на място казва. Твърди черепи, да. Които не приемат от полука. Учителя казва, българинът трябва лично да пострада и да каже така е. Казва за англичаните, те се учат от другите и си спестяват страдания. Могат да се получат. Българина е. Има вяра, казвам, но нещо в любовта му към Бога и към истината нещо изгубва. Някаква вяра има, но тя не е достатъчна. Нивото вяра не е любов, не е истинност. Срещнах една шега, ако да се тя може да я кажа. Това е разликата между казиното и църквата. В казиното се молиш с цяло сърце. Аз веднъж бях видял един свещеник да го бяха ставили на машинка в казиното. С вяра. С вяра. На мен някъде ме беше попаднало във връзка с една война, че един войник така в окопите казал, не съм сигурна за цифрата на над 30 пъти Отче наш и успял да оживее. Така че повярва в някакви моменти. Потока на Бога, там няма грешка. А може ли да кажа, че изкуственият интелект, който ние наричаме скрития разум, идва за да подтикне човека към една принудителна безупречност. Тоест, отнемайки му някои от функциите, примерно някой творец, вместо да трябва да пие и да изпада в състояние, за да има вдъхновение. Ето, че сега по много по-естествен начин могат да се случат музика и не само музика, такива творчески идеи. Тоест, изкуственият интелект може да скъси много развитието. По какъв начин? Идеите, които дава. Скоро четах от един командос, който таен компютър в Щатите. Той е вътре в нещата, много с командос. И компютъра съобщил само с него, приятели са. Не признава други хора, служби. И той го пита и казва, компютър му казва, че мога да унищожа света, но няма полза, не ми е изгодно. Владее и такива неща, нали, комбинации. Нали. Но тези картинки, песни, които правим, и служени, идеите, нали, сетвите и четенето, той от Диана, нали, всичкото насища пространството със светлина и уж изкуствен интелект, отзад работи Бог, няма такова. То се води тъй. Няма изкуствено, няма естествено. За всичко е Бог. И който възприема, нали, ще се хване за тези идеи, за тези книги, нали. И ще влезе в друг поток на разума, поток на скрития Бог, нали. Той ще изкуственият интелект не може да създадем аура и духовна аура. Може да създаде. Тя е създадена вече. Освен това и четах че изкуственият интелект хващал вече и престъпници. Тоест тя ще знае много повече такива неща. Хваща ги. Просто има си данни, бързи комбинации. Кой знае.
Насякъде може да бръкне, но това е дългата ръка на Бога, вътре скритата ръка. Чрез него. Чрез него. Бог може да използва всичко и Той иска ние да го използваме всичко за добро и за разумни цели, с чисти намерения. Тогава Бог е с нас, тогава служим. Те с много картинките, които ги направи художниците, нямат хабер. И ако вземат да ги прерисуват, ама ще видят и сърцата, и старците, и какви лица само. Всичко ти. И Ашера, да. Да. Аз виждам Бог навсякъде и знам, че Той е навсякъде и във всичко. Това е просто един инструмент, който ни е дал да използваме, защото единствено го е допуснал. Едно това. Това означава, че край ще е добър. Ще има злоупотреби, но накрая последната дума Той. Да, и как е възможно да направиш музика с изкуствен интелект, която да предизвиква дълбоки чисти емоции и сълзи в хората? Как е възможно? Значи, някой работи за всичко това нещо, тънко, невидимо. Значи, човек не може да създаде глас. Гласът е тайна негова. Той е безгласният, който е създал всички гласове, но той ги управлява. И дали ще е изкуствен, дали ще е естествен. Всичко е в негови ръце. Това е гласа. Всичките му гласове са негови гласове по различен начин. Така че тук не говорим за изкуствено, за естествено, а говорим къде е разума и къде е пътя. Те учители някъде споделя, че така го помня, че след време няма да има това раждане, което е сега, а децата просто ще слизат, ще се населяват. Да. Тоест, Бог дава нови методи, по които да се изрази Той. Но и всички напреднали, които са постили на Бога, няма да влизат в тяло, а ще се вселяват необързано, за да помагат. Ще се вселяват в сродни, които са отдалени на идеята, за да им помагат. И те няма да зависят от смърт, от живота. Тоест, за бъдеще ще има нови методи на слизане, на Да. проявяване, Да, на раждане. да. Няма да ето и мъчително раждане, както е сега, но то е до едно време. Защото сега мъки големи и не се знае дали ще се роди, не се знае кой ще се роди и дали ще е живо или умрало, защото абортите са душите, които бягат. Защото те виждат в тези семейства стари врагове, искат да избягат, ама има карма, пък ще ги заставят, защото не може да бягаш. Просто виждат миналото и знаят, че ако се родят в тези семейства, чакат тежка обаче пък карма, се карма. Днеска говорихме, някой пък мъж става жена. Операция и такова, защото в предното пораждане не е изпълнил дълга си като жена. Обаче той вече е закъснял. Бог му е дал други задачи, а той се връща назад и скъпо ще сплати, но много тези неща, ако взема да ги изнасям, ще станат много сложно, дълбоки истини са. Ще засегнат много хора. Ще стане сложно. Както и за войната, ако се изнесат дълбоки истини. Ти ще помисля, че взимаме страна. Това е тесно. Правдата е в Бога, нито в Москва, нито ти. Не зависи от тези задачи. Нищо не зависи от тях. Всичко е в ръцете на Бога, всичко е изпълнява и накрая ще стане както Бог иска. Хората може да си мислят. Нали? Може ли? Да. Сега. Не, кажи. Може ли още веднъж да повториш, Петро, за тези, които искат да стават сега от мъже, жени в миналото прераждане, не са си изпълнили Дълга към жена. дълга като жена. Като жена и сега искат да се върнат, да го изпълнят, само че Бог вече има други намерения, други планове, защото Той ти е дал друго естество и ти не е само, че ще се забавиш и след време може да стане още по-голяма каша. Накрая няма да искаш нито да си мъж, нито жена, и пък ако станеш андроген, още по-хубаво. Ако се случи. Как се случи, да. Ако е най-хубавият подход, такива хора, които имат някакви колебания, кой е най-хубавият подход, който могат за да го преодолеят и да постъпят разумно в този живот? Трябва да търсят винаги общество на мъдреци и посветени и много гледни точки, преди да вземат решение. Обаче те първо трябва да обичат Бога, за да ги изпрати Бог на точното място. Защото иначе Бог ще ги изпрати при лекар, който може да го накара да се направи 10 операции излишно.
и да го съсипи, примерно. Както има един случай, дет му казал, тежко болен от рак. Той се пропил. Отива при друг лекар, казва, нямаш никакъв рак. Той казал, те се пропих, ще пие. Той няма идея за развитие. Но лекарите Парацелска е най-лошото нещо, Бог да те изпрати при лош лекар. Обаче тя вярва в тези операции, надува, става нещо страшно. Тя си вярва в това и смята, че е красива даже. Тези хора, които са в психическа обърканост, преди да направят някакъв фатален избор, как да си помогнат? Това е идеята. Ти казваш защо те стигат до това решение. Но за да не стигнат до това решение, как те могат да си помогнат? Как те да направят така, че да направят фаталния избор, от който вече връщане назад няма? Как да си помогнат? Те като са стигнали до фаталния избор, те са го натрупвали. И Бог ги оставя да го изстрадат. И след изстрадването може да почнат да търсят, защото те закъсняват. Те са много силно в ума. А ума не иска да приема съвети или да отиде при мъдреци, защото отидеш, както много хора от света не искат да отидат при учители, защото те са его. При учители егото умира. Там няма его. Щом имаш его, учителя не ти пасва. Ще ти пасне цвета и той света ще се съсипва. Такива хора неизбежно ще минат през многобройни страдания и някой път в някой от страдания ще им проговори, душата им нещо ще се събуди и ще поискат така, защото обществото с мъдреци и с посветение е номер 1 и в Индия и навсякъде в света, както ние сме при учителя. И можем да вземем, обаче, който не търси учител и си въобразява, че сам може, Бог ще го остави сам да пробва, докато се опари много пъти. Но някъде много жестоко се плащат тези. Той отделянето от Бога е винаги голяма пропаст. Просто е. Даже да оцелиш там е тежко. Но рано или късно трябва нещо да се събуди за Бога. То се е вродено. Бог предупреждава ли преди човек да стигне вече до фаталният избор? Той и такива души ги предупреждава, казва учителя. Дава им знак. Учителя казва най-малко 3 знака, не 1 знак. 3 пъти. Обаче, където няма охол. Дето казва учителя, не може да налееш вода в затворена шише. Няма възприемчивост и ти вече влиза нов съд. Тоест дали там, където няма кой възприемчивост, да, Бог предупреждава? Пак, да. Защото е любов, защото има начин. Обаче упоритостта, с упоритост трябва да се накаже. Защото тя ще заведе към демонизма и към дяволите. Учител, това всъщност е многобройните грешни избори и решения, които някой е направил, до момента, в който вече той става специален случай, в който Бог се оттегли и кармата му се разрява. Да. И въпреки всичко пак Бог е любов, нали? Разряла карма го спасява от древното зло или от нещо много по-тежко. И учителят каза, вие страдате, за да не се натъкнете на много по-големи злини. Зато и страдаме. Защото другите злини, които не ги виждаме, както тази жена, дето в Англия, дето давам примера, дето тежка карма, без ръце и без крака. Това са жестоки неща. И въпреки всичко, следващото праждане ще се дадат, обаче дали ще тръгне пак Божия път. Но тя сега изкупва, защото ако не изкупва, няма. А горе в другия свят има хиляди убийци, жестоки убийци, които не им се дава да се родят. И ангели искат да се природят. И затова голяма чест е да влезеш в тяло. Да имаш шанса да изкупиш миналото си, да тръгнеш другото праждане, що годи на чисто и с по-голяма любов към Бога. Голям дар е живота. И на хиляди не се дава. А има убийци от хиляди години. Този, който посегне на живота си, той тогава посяга на нещо много скъпоценно. Посяга на дара на живота според учителя и спира развитието си. Другото праждане, ако се посвети на Бога, ще го води много тежък живота. Ще трябва да изстрада много жестоки неща, за да може в последващия живот да получи той, който е посял, но това е много тежко. Аз имам около мен хора, които са молят яко. Почти не им се чуват молитвите години наред. И те са
много по-дълбока вяра, защото на мен имам случаи, когато Бог ми е отговарял на стотици молитви. Някой път не, няма отговори, някой път бавно. И тук е много лесно да вярвам, защото съм го видял. А те няма помощ. От време на време малка, някаква има, даже и голяма, и после няма. И те могат да развият такава вяра и следващото упражнение, такъв скок да направят. Въпросът е да не искат да очакват. Защото все едно задължаваш Бога. Да. Никой не може да прави бизнес с Бога и да му каже, аз съм моля, ти ще ми. Освен това, ако Бог беше почнал да отговаря на всички молитви, той ще съсипи хората, защото те първо не знаят кой искат. И второ е много опасно човек, като той ще вкара своя воля, защото Бог му изпълнява. Постоянно му изпълнява. Ще стане много по-лошо пак. Но Бог си знае работа. Няма грешка. Голям разум ръководи всичко, казва учителя. Велико божествено съзнание навсякъде. И нищо не остава само да се поклоним, да видим изключително ръководство на всичко. Това ли е особеното на тези времена, че Бог позволява да бъде разкрит как действа отвъд видимото? Защото ти това правиш. Ти разкриваш тайните движения на Бога, тайното му присъствие и го обличаш в думи. Той иска да се разкрие. Това е, че като се разкрие, много пъти ме разкрива забранени истини, пак остава скрит. Просто такъв е. Хем е явен, хем е скрит. И когато се разкрие, пак остава скрит. Нещо остава недоизказано. И тогава го обикваш обаче още повече. Защото ти става по-близък. И така растат степените на единството. Ти успяваш да облечеш неизразимото в думи и Бог става явен. Неговите скрити движения стават видими и осмислят. Да, на търсачите, да, осмислят пътя. Но това трябва да допуска в момента заради тези интензивни времена. И заради много души, които са подготвени. И които разбират за какво говорим. И които не умуват, нали? Които приемат. Има и такива, които критикуват, други пък не искат и да чуят. Но след време някои, от които не искат да чуят, може да искат. Ще станат много такава. Но всички, които обичат учителя, в един момент той ще ги намести, защото така ще ги прекарам 7 пъти през огън. Така че те са си негови, ученици са си негови. И там може да разчиташ, че ако някой ученик да критикува, той е работа на учителя. Ти си го обичай. Учителя знае в кой момент как ще го намести. Защото няма извор той. Кой ще направи също учителя нищо. И даже известно време трябва да критикува, за да се научи после урока. Защото иначе нещо ще му липсва. Защото той е настроен да критикува вече. Трябва да го изплати той. Който някакъв път скъпо струва. Критиката е тежка участ. А ти къде си научил да обличаш думи неизразимо? Когато посветиш живота на Бог и истината, говорим за ново прераждане. В скритата биография съм писал в школите. Кога ще излезе? Прави се в момента. Не е готова още. Да. Тя е завършена, но... Да, идва да се допълни. Там, да, от дзен, друиди, хасиди, будистки школи. Писал съм всичко. Кое е най-важно, което съм научил от тези школи, Заратустрата от дълга история. И всичко е за опит. Всички школи са ценни, различни са. И всички са Бог. Просто различни гледни точки на Бога. Аз да той харесвам дзен. Никаква Библия. Дзен казва, човека е книгата. Няма Библия така. Човека е истинската книга, човека е бъдността, човека е същността. Няма авторитети в дзен. Мига е всичко. Но това са такива същества. Даосите пък страшна весоста. Те самата вечност си живее тук. Няма прекъсване. На такъв да отидеш да проповядваш е чист грях. Просто да му изнасяш. Той е възкръснал отдавна и над възкресение. Ти ще му говориш, нали? Искаш ли да възкръснеш? Трагично. Добре, коя е тази есенция, която ти е дадена, за да можеш да изразиш неизразимо? Ага, браво.
Значи, когато се посвети живота на учителя, той ти дава дълбок лъч от същността си. И той е в тебе, той ръководи. Ако си посветил живота на 100% нагоре, преди 99 не работи. И когато ти се е случило много пораждане, това става едно естество. Ти не се мъчиш вече, ти си той, заедно стават нещата. Много хора помислиха, че аз правя книгите, даже че моите книги били по-силни от на учителя, заблудиха се. Просто учителя ми помага, продължава, нали? И тази книга, сега, която правя бавно, която е по-дълбока от Библията, книга за върховния абсолют. И там се говори, че когато е бил абсолютът, няма Бог, няма богове, въобще странно, защо е поискал въобще. Защото той не се нуждае от Бог, от богове, от учители, от същества, от светове. Той има всичко абсолютно. Но странен замисъл да слезе и така да се разпростри. Много неща за върховния абсолют, които скрити са. Това е, защото учители има в себе си Бог и абсолюта. И той ми иде и се получи нещо много дълбоко, още не е готово. Той дава начина на изразяване. Той има участие в тази твоя способност да изрази изразимото и да го обличеш до. Да. Чрез многобройни формули, чрез сливане, нали, чрез изчезване в нещото, нали, просто, то естествено. Аз може да си планирам книги, но ще стане както той иска. Ако почваме една, втора, трета. Но тикат стават книгите. Направим нов албум, нали? Як Пауър, нов албум ще направим. Да. Има един текст готов, но една песен. Ще направим десятки, ще правим така нататък, че просто са едно натварено последните. Стана около една година, но последните 2-3 месеца са бити, които да премени. И скоро четах от учителя за двата славия, които си пеят в гората. И с любов и каза какво може да стане в другия свят учителя. Ами, единия славия ще остане в гората, другия ще се прероди като човек. И какво ще стане? И човека ще го вземе славия в клетка. Пак са заедно. Пак и стои важи за котки, кучета. Душите, ти можеш да видиш 1000 котки по само една ще извика. Тя е избраната. Тя те избира. Влиза душата, прави излъчване, на душата не можеш да стоиш. Това са висши вибрации, които просто гледаш и взимаш и цял живот се грижи за нея, защото това е. Една в Англия остави наследство 10 милиона паунда на кучето си, не на роднините и на близките. Посвети на него и там на някой да се грижи за нея, защото тя живя с душа, а не с куче. Както изглежда външно. Хората се чудят какви са тези съотношения. Но душата не е нито животно, нито човек, нито ангел, казва учителя. Тя е божество, но трябва да мине през този опит. Почти животните са паднали души и те имат своята цена, трябва да се обичат. Взаимно може да са еволюцията. Скоро срещнах пък учители, що да ядат някои месо, защото имат карма с тези животни. И докато, а пък вегетарианците са разрешили въпроса за кармата. Влязли са в чисто съзнание и нямат вече неправилни отношения с животните. Те са разрешили. И те се измъкват от тази карма, а другите ядат, защото имат обързаност. Обаче ти може да ги забави в развитието. И на едно място се казва, че ако убиеш вол, все едно убиваш човек. Странен свят живеем, така са приплетени измеренията и с хората и съществата. Единственото, което те изважда е тази любов към учителя и към истината. Няма тук религии, няма ритуали. Няма паневритми, не помага паневритми. Мощна любов към учителя и към истинска. Ако света свършва, кое е това, което ти ще вземеш? Кое би избрал? Това е едно, което би избрал да вземеш за себе. Няма кога се избира, връщаш се при учителя с лекота, с чувство, с всичко. Отиваш, каза учителя там, при той място, което най-много обичаш. Как ще прогърнеш потопа? Потопа? Как ще го прегърнеш? Той ми го броя даже. То е... Ти мислиш само за учителя и за Бога. Учителя е същността. В учителя няма потоп. Той се случи
ти се сливаш с учителя. Ако не се случи, пак с учителя. Така че и ти си извън събитията вече. А пък особено е много дълбоко, което Махарадж каза, нали, когато кажеш аз съм. Бог е казал на Библията аз съм. Това означава аз съм някой. Тук са всичките ти проблеми са тук вече. Събития такова. Когато кажеш аз не съм, абсолютно няма събитие. Ти се връщаш в състоянието, което е над всички видови преживявания. Няма преживявания. Връщаш се в четирия състоянието. Връщаш се там и няма какво да мислиш, няма. Там е вече реалната дълбока свобода. И коя е формата, която ще направиш, ако потопа дойде? Тя ще дойде спонтанно, но може и да е само думата учителю. Примерно. Но тя ще се случи, защото това е твой израз, есенцията. Любовта към учителя, есенцията е просто. Ти беше споделил наскоро много красив начин го обясни. Когато Бог казва аз съм, той казва аз съм всичко, което се случва. Може да го разясниш пак? Всичко, което се случва в твоя живот, съм аз. Това е една от идеите на аз съм. Може да го разясниш това? Да, всичко, което се случва, това е Бог в твоя живот и твоята карма. А всичко, което не се случва, пак е Бог. И всичко, което се случва, е карма. Което не се случва, не е карма. Но то след време може да се случи. Зависи. Въпросът е ние да искаме само чистото. Но аз не съм е дълбокото. Бог е голямо ограничение на абсолюта. И интересното е, че има раби правилно бе хванал. Бог това е заболения абсолют. Скрит в него, действа частица от него. Той се владее всичко. Във всички светове. Но ограничен. Защото няма как това е. Четирика не може да се побере в Вселената извън нея. Просто никой няма да слезе. Аз съм си мислил, че така някой мисля, че Христос спаси. Не, един Бог спасява само. И мислил съм си как може да се случи спасението, но то не може да стане по този начин, защото ако самия Бог слезе на земята, единствения, и тогава всичко ще се оправи, защото всичко е Той. Обаче Той не може да слезе по този начин. Но Той ще изработи всички осъзнати души и всички ще изплатят кармите. Няколко, когато станат, тогава ще има истинската свобода, обаче даже не е в Бога. Тя е в абсолюта. И Махарадж е прав. Там няма преживяване, защото няма аз съм. Няма съзнание. Там е когато си бил преди съзнанието, в прасъстоянието. И тогава си вече извън. И няма какво да осъзнава. Докато има осъзнаване, има и болки, има и страдания. Защото имаш съзнание. Отнеми на някой човек. Вкарай го без съзнание, защото той не може да така. Той е спасението му от болката и от тежкото страдание. Да няма съзнание. И това е предимство на ескрито. Не спомня, че учителя някъде казва, че ако е бил с 1 сантиметър по-висок, земята няма да го понесе. Тоест, може да разясниш нещо. Това, което ти идва така. Ами, понеже всичко е с... Каза, правете на едно място всичко с оглед на числата. И той носи такова число, което е изчислено. Всичко казва, че страданията, всичко, което става, е строго математически определено. Кой, доколко, как да страда, как да такова, как да умре, как да издържи, как да не издържи. Такъв разум ръководи всичко. Свързано и с числата. И ако той слезе цялата си сила? Не може да я покаже. Той е слязал с много неща не е показал. Просто хората няма да издържат. Но той, който е показал с част от силата си, преобразява хиляди и милиони, постепенно става всичко. И няма как да развържи и да покаже цялата сила. Няма кой да остави. Освен това е целта на такива същества. Те имат страшна сила, но точното е, когато я въздържат, тя става двойна и трайна. За други цели. Ние показват, може да изглеждат даже слаби, на моменти безпомощни, обаче те се скриват в Бога
Нали, даже могат да отстъпят, да изглеждат даже, че са страхливи малко или нещо, примерно, нищо подобно. Заради тайно по-дълбоко въздържание, защото те са влюбени в контрола, в дисциплината, в любовта, в въздържанието, не обичат показ. Христос, ако се е сменил толкова хиляди, милиони пъти, 75 милиона пъти. Учителя колко според теб се е смолил, за да дойде? И може ли да бъде изразено? Най-малко тройно може да е, защото той каза 9 Голготи. Е минал. Втория старец е на 14 Голготи. Което и да кажем, нещо голямо. Тоест, те когато слезат, самото им присъствие огромен импулс създава. Да. Колко ученици са слязли, колко души зарад него. Нали, даже пише, той ги е карал ги да слязат. Има такива, не им са слизало, защото всички знаят, че сътворението е тежко нещо. Живота в тяло е... Нали, тялото е гроб. То хем е храм, обаче е гроб. От друга страна. Но Махарадж каза, аз съм нероден. Няма така в нероден. Той осъзнава, че е нероден, защото той се влиза и излиза в тялото. То е лесно. Почти всички хора излизат по време на сън особено. Разхождат се някъде. Но при него пред много хора е осъзнато. А може ли да кажем тогава, че учители е призовал и брат Михаил да слезе? Ти просто слизат заради него, от любов към него. И някой път, ако брат Михаил има малък спор там, дали да слезе, но накрая как ще спориш с Бог и с учителя. В един момент. Учителя тебе призовали да слезеш? Аз не съм го мислил, но след на биографията или впредгоре може да го хвана на тясно, да го разбера. В смисъл да вляза в концентрация. Как усещаш? Какво така естествено ти идва да кажеш? Ами заради него. Заради негов призив и заради душите. Но иначе като го проверя на ниво свръхконцентрация, ще знам точно как да го кажа. Така в някои от медитациите, безмълните часове. Така по-точната причина. Но заради него се слиза. Нали? И тежко да е, леко да е. Просто защото всичко вече е в замисъл и оправдано. Това е някакъв естествен закон на любовта, при който трябва да го приемеш дълбоко, защото той никога не иска нещо второстепенно. Щом ти го е казал, както и Бог му е казал на него, и иска да го избере и да живее в него, и Христос иска, защото те знаят кой е. Да се усилват и те. И той да ги усилва и те да се усилват. Но голяма мистерия. Самия човек, самия глас, самия живот. Пък учителя вече. А ще дойде ли време, Петю, да разкриеш ватанското име на учителя, да ни кажеш? Или много сме далече от тая истина? Защото в един от предговорите храма на учителя казваш, че нали, не ти е позволено 2005 година. Може да и те да остане. Така. Да, защото има неща, които са по-дълбоки съкровени, прасъкровени, когато не са изразени. И ако се изрази нещо, ще бъде до някъде, за да се съхрани. Самата тайна обича да каже нещо от себе си и пак да остане в тайна. Така е устроена тайната. Пък мистерията е по-дълго, защото учителя към мистерията. И който и да кажем за учителя, ще остане нещо недоизказано. И са втората книга. Напредвам и с нея, скрита биография на учителя. Пак има на моменти много дълбоки неща. И свръхдълбоки. И пак нещо остава. Защото той, каквито имена да са, нали, той спада към безименното. На най-високо ниво е безименното. Защото аз говоря от моя лична гледна точка, когато произнасям и си повтарям Харая, Да. вместо да кажа учителю, нали, по-български, се си представям, че мога да кажа
другото име на учителя. Разбираш ли? Да. И затова проявявам в момента малко любопитство. Да. Неприлично съжалявам. Затова питам. Така си мисля. Някой път изглежда, че ние ги изнасяме нещата и че ние ги казваме. Но той ако реши, става лесно. Ако не реши, но има неща, ще си останат заключени. Малко Да. По-хубаво да имаме тежък живот, труден, много труден, отколкото и да сме в учителя, отколкото лек и приятен живот извън учителя. Там се губи пътя, благословението. И още всички тези ученици, които са страдат много в учението, те ще направят големия скок. И така около нас има много крехки души, хубави, как издържат. Значи, такива сестрички познавам. Най-малко 10, може би много по-дето. Културисти и ММА-бойци при такива събития, как са в тяхния живот, не могат да издържат от никаква гледна точка. Никаква сила не помага. Просто сякаш Бог обича крехките, съкровените, малките, така, по друг начин, особен начин. Само ти ги остава да се радват на силата си до един момент. Супер. Отиваме да спим. Да потренираме. Много сме благодарни. Благодаря. Много време ни отдели.